Това да не ги смущава, нормално е, при подобни обстоятелства се случва. В такива случаи той обикновено вика и казва, пуснете ме, аз съм несправедливо възен и такива неща. Няма смисъл да му вярвате. Ти можеш да кажеш нещо. Къде го е? Така. Искам да ви уверя, че неговото състояние е лечимо. Лечимо. Да, бе. Така, добре. Така. Дайте ми малко от този спирт. И помучи. Трябва ще сгъза отгоре да бъдат. Е там в урана. Да, успокойте се, дишайте дълбоко, през устата. Помучи, така. Опа. Една лоботомийка. По-лева. Опа. Да, сега. Момент. Триона беше важен. Така. Не е с кола, не е с колагена. Така, момент. Опа. Бъде гумене. Налагаше ли се всичко това? Не е гумен само. Трябваше ли? Помислите, доктор Стилгар, дали не трябва да отворим черепа, за да видим? Не. Аз мисля, че нуждая с клизма. Клизма? Не, това е слабителното. Ти си забележително колегиална, знаеш. Да видиш още една такива. Добре. Спокойно. Не се тревожете, по никакъв начин не се притеснявайте. Така. Ето там имам бръснач и пяна. Можем да го обръснем лекичко, тук за да може да... Да, защо не? Може ли аз да му бия опойката? Няма нужда от опойка. Колегите ще се справят добре. Да. Така. Дали не трябва, все пак, може би прибързана с лоботомията? Сестрата съм надя малко по-ниско над него, той тогава се разчувства. Сестра, дръжте пациента здраво! За краката. По-ниско долу. Ето, все пак да не го... Не му дай да иде повече, защото Съсипваме. Става буен. почна да забогатя. Увеличи му се заплатата. Как сте, нищо не казва за парите? Парите Чака милия, да. Ще има пари, бе, спокойно, бе. Чай, че на точно пратнеш. Промива ход. Аз предлагам да избивам мъжете и така. Ще се събуди след 5-10 минути. Да, отверката да му Няма да помни много. Можете, ако някой има нещо възражение срещу него, някакви спорове, може да си ги разреши сега. 5 минути. Трябва да го обърнеш обаче. И какво му сложи? Нещо, което да го събуди, той сам си би. И за това ви много Прие перорално. Кой? Перорално.